Здравей, Косо. Да. Не, той ще каже един вид. Значи, първо моята простия е безкрайна. Каквото тъпи въпроси. И значи, сега, деца. Бягани българина, турчина и американеца били на един остров. И на първата вечер тегли чоп какво да ядеш, защото нямало. И трябвало американеца да за какво се чувъркаш там. Ай, На първата вечер американеца изтегли късия чоп и трябва късата клечка и трябва да се отвиди нещо да ядат. Това е. И отрязал си ръката и яде. На втората вечер бил турчина. Отрязал си крака и яде. На трета вечер бил българин, събул си гащите. И уния двама се викат: о, ще ядем кремвирш. Какъв кремвирш бе? По едно бяло кремче и си лягате. айде. Другия е по-готин. Добре, Ко правиш, ма? чакам ти. Това, Чакаш ми. деца. Като бабата днеска в автобуса, знаеш какво направи, че идва О, Боже. една баба до мене. Идва с кондуктора. Вика: как за проверка и бабата само: чакайте, сега ще я А, сам. Ще И кажеш бабата ще друго. направи така. Аз съм сбиечи. Добре, ще кажеш нещо. Да, бе. Чакай Добре. сега, бабата О, идва той и тя вика: търси, правиш там на някаква сметанячка. То се завика: с карта да си тя. Да, изчакайте, сега ще я покажа. Няма нужда, не искам. Аз му покажам, нали, той е добре. И след малко бабата я намира. И ми казва: искате ли да ми я видите? Той: маха тази, не искам. Имаше Ама един- ето я, бе. Дето покажеш картата в нейлонова тръбичка. И тази, нали, контролерът ми казва: ама мак не си, това е едно от нейлона и само той вика: добре, и почне някаква бавна, нас за не, после нас той каза: добре. И той и пак Здравейте, аз съм много мили и днес ще ви спомена за ангела. Тази типла здрави интернет със своите видео отговори и промени изцяло мрежата. Докъде ще стигне нейната съпоставка, ще разберем днес. В Здравей, България! Айде, чао ти, Косио. Чао ви, Кося!